суд и малко по-късно започва да рисува само с лявата си ръка. Картината е изложена в историческия музей след дарение от семейство Бояджиеви и малко повече за нея ще разкаже Димитър Пампулов, който е един от най-големите познавачи в България на творчеството на Злати Бояджиев. Злато Бояджиев, тази картина започва през 1951 година, но преди да започне картината, тя дълго се върти в главата му и той си мисли, че трябва да направи някаква потресаеща сцена от българската история, за да остане и той в историята, като всичките велики художници, които са рисували такива картини, където трагичното, героичното е смесено, извисено. И Златио кара жена му Цена да му чете дълго време записки на по българските въстания на Захари Стоянов. Той се настроива и още тогава почва да се прави разни свои бележки, свои скици и така нататък. Отива също така и в историческия музей, многократно ходи там, за да се запознае с някои предмети, които като детайли в картината са много характерни и много важни. Те дават една друга атмосфера в картината, на детайла. И тогава той там рисува ятагани, пищови, ножови. Всичко това той систематично го подбира, за да се подготви за тая картина и действително започва да работи с много голям ентусиазъм. Даже понякога Цена разправяше, че той получава халюцинации нощем. Толкова се е вживял в сцената, че вечер изпадала така тресего, температура, получава и така нататък. Което е напълно възможно за големите творците, така изпадат в такива състояния. Но случва се така, че Злато не може да завърши картината на един дъх, както се казва, и в същата тази година, 1951, получава фаталния инсулт, който инсулт дълго време го държи няколко години в едно тежко състояние, от което той бавно излиза, но все пак успява да се възстанови. Всички знаем за неговия втори прекрасен период като живописец, така че той завършва картината след това. Но по-любопитното е да се каже още нещо, че Георги Божилов Слона, като много младо момче, по това време се навърта край Златио в ателието му и Златио използва всичко това, за да го сложи, да му позира за някои от типажите, които ще бъдат в картината, младежки школице и така нататък. Неговият приятел Борис Ангелушев, големия художник, също така и рисувач, като ходи на море, винаги минава през Пловдив, отива на Созопол през лятото и остава през Златио. В ателието му дълго време стоят по ден-два заедно. И един път, когато отива към морето и спира за Созопол, нали пътува, спира в Пловдив, в този момент картината е вече изложена наново, Златио трябва да я завършва. И има някои неща, които на Борис Ангелушев не му харесват. Той е един педант, един перфектен рисувач. И Златио в един момент, който винаги е много великодушен, слушай, он се му прави забележки по картината, съвсем приятелски. И Златио грабва четката му, дава на него и му казва, ми продължава да прави го и да рисуй го. Така че в картината има пипнато и от Борис Ангелушев. Много малко хора го знаят, аз това са го разказвали хора, очевидци, които са присъствали на сцената. Това е нещо много характерно. Но така, картината е завършена с много усилия, с много перипети, но в крайна сметка тази картина, когато се явява на жури, когато се явява за бъде представена в национална изложба, тя влиза в изложбата, но с много условности, отхвърлена, приета и така нататък. Казват каква е тая кръвдеца, тук кървище ли ще показваме и такива истории. И Златио много се обижда от тая работа и се прибира картината. И тая картина стои дълго време в неговото ателие и което е много интересно, това ми го разказва сина му, тая картина стои точно до миндера, където той спи и това ли не, тя е подложена на стената, да го изолира от студа. Тя е обърната с лице към стената, а той спи там. Това е около тази картина, която може да се разкаже. Тя е нещо много, как да кажа, характерно, как Златио решава изведнъж, тя го извисява. Той за първи път тръгва в големите, мащабните работи. Тези, които остават, да се вика, за поколенията с своята значимост. Има една сцена, там едно куче има. Значи, Иван Андонов ми е разказвал
големия наш режисьор и кинорежисьор и художник, Иван Андонов беше много близък също така. Той е плодовчанин плюс това. Злато ни казва, това куче, вика, Злато го нарисува, защото смяташе, че цензурата, която е много жестока по това време, винаги ще кажат нещо, че трябва да се махне. Нещо трябва. И той вика, но ще го нарисува такова зловещо кучето, и евентуално, ако трябва да го махна това куче. Обаче нека никой не го махне кучето и то остана. Но ние, казваме, символично приехме този прием, който Злато въведе. И ние го нарекахме кучето на Злато. Тоест, ако искаш да сложиш нещо, което трябва да бъде махнато като сцена, и тогава ние слагаме нещо, което е не така толкова силно, толкова характерно. И викам, вие може да дадете някакъв пример, питам го Иван Андонов. Иван Андонов вика, разбира се, в филма казва Опасен чар. Той Иван Андонов го прави, нали, негов филм. Това вика беше филм, който е спонсориран от Министерството на вътрешните работи. И аз казва, реших да направя една сцена, една много гадна вика сцена и наредих, вика, милиционер, гражданин, милиционер, така, 20 души наредих, като вика, много ще ги подразни и ще ги какво да махнем. Обаче казвате, милиционерите много им харесват това нещо. Така че казва и тая сцена остава, но това нарицателно кучето на Злато е именно тази, която ставаше дума. Картината е тук в Историческия музей. Тя е един шедьовър за българското изкуство. Надявам се младите хора има какво да научат, да почувстват. В нея се усеща атмосферата на тази зловеща сцена. И Злато